Младенов в ляво ще се състезава, Владимир Йосифов в дясно. Заповядайте на старта. Това да изтърва. Мога да го изтърве. Това е много гадно, че това е. А лошо чуване не трябва да се го лежа да изтърва. Ме върни, бе! Илян чак вика, върни, бе! Значи говорите тук с мене да ви умеят. Изключително добро време за реакция на Красимир Младенов. Той е финалист. Победа за него в левия коридор. 10 секунди, 700. Няма участие. Разликата е някакви супер. 67